През далечната 1965 година в България са внесени общо около 300 такива москвича. На времето за този вид автомобили се е чакало с години. Един от щастливците, успели да си го купят, е бащата на Радка Господинова от Камено. Наследство ни е от баща ми, почина преди 4 години и го оставя на нас, съпруга ми да се грижи за него. Казахте, че с този автомобил са ви взели? Са ме взели от родилния дом. Да, 68 година. Са ме взели от родилния дом. Сестра близначка имам, двете бебета са била сравнително нов тогава. В село Градец се е случило това, Котелско, до Котел там. Третия автомобил в селото е бил на времето, като го е купил баща ми. Всички части по стария москвич са оригинални, включително и синият му цвят. Той бе част от изложбата на ретро автомобили в Средец. Погледите на посетителите привлече и този 38-годишен червен Ситроен, излязъл сякаш от филмите на Луи Дюфинес в Сен-Тропе. Автомобил е Ситроен модел 2CV, произведен през 1984 година, 800 кубика с 4 скорости. Колата е от България, разбира се, след пълна реставрация. Всичко е сменено, за да бъде надежна и за да може да се кара. Оригинален е и този джип Ford Bronco 2. Собственикът му го е купил от готвач в заведение някъде край морето в много тежко състояние. Отнело му е 5 години, за да му върне живота. Обикновено всички реставрират първоначално от външния вид, а започнах от техническото състояние. Парадът на ретро автомобили се провежда за първи път в Средец, а събитието е част от тържествата в Странджанския град.